на свое заседание от 11 май 2015 година награждава с почетна грамота 145 години образцово народно читалище Христо Ботев, Смолян, Лиляна Апостолова за активна художествена творческа дейност и завършване на средно образование. За активна художествена творческа дейност и завършване на средно образование. Анастас Данчев. Не сме сбъркали името. Петрова Емилян. Ангел Данчев. Михаил Сакалиев. Христо Янев. Позволете ми да поканя на сцената представител на семейство Сиракови да обяви тяхното решение за награда на изявени абитуренти. Моля госпожа Мариана Сивкова. Уважаеми дами и господа, преди да обявя номинациите на семейство Сиракови за наградите тази година на абитурентите, ми позволете да кажа две думи за тази прекрасна вечер, която ние преживяхме тук в Народно читалище Христо Ботев. Първо искам да благодаря на родителите, които са създали тези прекрасни деца. След това искам да благодаря на ръководителите на тези деца, които дават частица от себе си и ги учат на това, което ние всички искаме да знаем. И накрая искам да благодаря на всички вас за смяни весели деца, че ни дарихте с живеца и със светлата, красива енергия на фолклора на Родопа планина. Благодаря ви! Сега искам да обявя имената на номинираните. Това е Михаил Сакалиев, и Анастас Вълков. Позволете ми, преди да ви остава да изживеете края на прекрасната вечер, да пожелая на абитурентите, на всички абитуренти на светъл път, това, което научихте тук, да го предадете и на други ваши приятели, връстници и да им кажете колко е хубаво да си гайдар, да си певец и да си танцор. Приятен път! И още едно последно обращение към абитуриентите. И аз ще ги помоля те да излезнат тук пред вас на сцената. Скъпи абитуриенти,
писател е казал: Родопите са душата на България. Родопа е единна, защото има здрави корени и песните я обгръщат с любов. А децата са вълшебство, огледалце, в което наднича бъдното. Всеки е уникален, а всеки успех е неповторим. Нека да кажем на добър път и благодаря на Михаил Сахалиев Гайдар. Моля за вашите аплодисменти. На Мустафа Дънков Гайдар, Христо Янев Гайдар, Ангел Данчев Гайдар и Иляна Петрова Инцов. Цветя от Николай